техните противници за следващия кръг вече са започнали най-вероятно техния двубой. Това е матчът между Нефтохимик и Саунд БГ, който може би вече тече и двамата играят. Всеки един играч се опитва да стигне възможно най-напред и да постигне добри резултати. Последни настройки и чакаме началото на срещата между Респол и Николай Боков. На този етап не виждам нещо интересно и по-различно между двамата. Само те си знаят дали ще има нещо такова. Стадионът отново е пълен с фенове на Ювентус. Двата отбора са Ювентус. Абсолютно, може би вече и дори двамата играчи знаят силните и слабите страни на противника си и са се разузнали до такава степен, че едва ли има как да се изненадат, но никога нищо не знаеш. Това е все пак е FIFA, тя е способна да те както да те зарадва, така и да те изкара от нерви. Вие всички знаете много добре това. За момента мисля, че и двамата предоставят равностойна игра, отлични атаки, хубави голове. Особено ми хареса попадението на Фредерико Бернардески в предния двубой, който с много елегантен финт и честно за мен малко неочаквано дойде пропукването в защитата на Респол в този момент, който той водеше, но допусна една слабост в центъра на неговата защита и оттам противникът му успя да изравни. И така стигнахме до този матч, който дали ще бъде решаващ, все още не знаем, но той вече започна. 2 минути игра. Николай Боков води топката по левия фланг. Опитва се да организира атака чрез своя футболист Кошта, който подава на Матюиди и той обръща играта на далечния фланг към Жоао Кансело. Може би малко по-внимателно започва Боков. Сега той се опитва да води топката за разлика от предната среща, където Респол владееше и се опитваше по този начин дали да изнерви, дали малко да открие празни пространства в отбора на противника си, но само той си знае. И виждаме до момента без известни опасности на терена. Първите 7-8 минути минават в така, може би, разузнавателен режим за двамата. Респол видяхме как се умее да се защитава. Виждате сега той превключва между играчите, по този начин владее всички, докато Боков малко по-прибързано се опита да завърши тази атака според мен и затова загуби владеенето на топката. Възможно сега за Респол за първа опасна атака от неговия отбор. Дали ще успее да измисли нещо по-нестандартно? Кошта владее, подава на Кристиано Роналдо, който влиза в наказателното поле. Но там не му беше оставен никакъв шанс между трима от защитниците на Николай Боков. Добра игра отново в защита, което може би е много важно тази година в играта. Виждаме, че отбраните играят доста важна роля, защото за разлика от миналата FIFA 2018, този път не е достатъчно само да вземеш Кристиано Роналдо и да тичеш напред с него, едва ли не през целия терен и просто накрая да вкараш гол. Трябва да успееш да излъжеш противника, да успееш да откриеш празно място в неговата защита, която този път дори според някои хора е доста по, мога да кажа, по-overpower, повече се набляга дори на нея за сметка на головете, но с течение на времето предстои да видим дали това ще остане така и ще има някакви промени. Всички сме затили дъх в малките време, очакваме нещо интересно пред двете врати, което до момента не се случва. Нова постепенна атака за Николай Боков чрез Жоао Кансело по десния фланг. Владее той топката, подава я към центъра на терена, където отново прехвърля към лявата му част и там Александър се включи в предни позиции да видим дали ще успее да направи нещо интересно не. И Респол в добрия си стил успява да се защити, но след негова грешка предостави топката на противника, който ще се опита да използва максимално възможното да успее да се получи опасна атака, но не. Добра защита за пореден път. Виждаме, че и двамата играчи защитат много на нея. Могат много да се изненадат в предни позиции и съответно този матч започва с доста малко интересни атаки в момента. Атака за Респол със сигурност двамата ще се помнят дълго. Те не се отделиха един на друг толкова много време. Естествено, ние не се оплакваме, защото всеки има този матч. Сега тук добра възможност за Респол, отново стреля в тялото на Шченсли. Не беше много трудно за вратаря в играта да спаси. Матюиди и Кансело. Така на десна фланг, но Матюиди Кибира. Кибира може би една идея по-бавен футболист. Не знам това доколко е определящо в FIFA, особено ако се играе в защита.
целя атака от дясно, добре и хитова, Кирилин обаче се справя. Страхотен защитник е Кирилин и със сигурност е един от най-големите силните на тази позиция в съвременния футбол. Съвсем логично е от големите звезди в FIFA. Минути, в които не се случва нещо, кой знае колко интересно. И двамата опитват да градят атаки. Много лесно се разгадават. Ето, отново виждате. Сме свикнали в FIFA бързо да преместваме действията. Да, това се случва. Няма и гол, което трябва да се случите в този матч. И това е, може би, новината към момента между двамата. И това означава още нещо. Тези играчи стават още по-равностойни, изучавайки се до момента. Сега да видим тази възможност. Финес Шърк и спасяване на Шченсни. Тук може би направи всичко, което трябваше Спол. Просто Шченсни е много добър в играта. Това го отчетохме вече като интересен факт. Сега някакво забавене, което обаче не рефлектира върху другите минути. Танер беше спрян. Много опит за атака. Кристиано Роналдо, добър пас към Пианич. Бавен не е такъв футболист, който да направи някой интересен финт, който се случва в FIFA. Сега отясно Кансело, един от доста активните футболисти за Ювентус в бели екипи в тази среща. Куадрадо, да видим сега дали ще има нещо интересно към самия край на първото полувреме. Сякаш е запазена марка на Николай Боков, така да поема топката, лекичко да я чупва, да се обърне и да стреля. Горе-долу се опита да го направи. Сега страхотни финтове, какво ще стане? Удар! И виждаме един от най-красивите голове до момента в турнира. Това е Дибала в наказателното поле. Развити някакви футболисти на Респол. И финалният удар бе безкомпромисен. Виждате, тегна двете ръце, изчезна. Топката обаче попадна в мрежата. Това са промени някакви в самите финални секунди на първото полувреме. Матча може би имаше нужда от такъв гол, за да стане, да се дигне малко импулса, да видим нещо интересно. Със сигурност Респол има едно полувреме, за да стигне най-малкото до поредно преиграване или да кажем едно голямо чао, но може би до следващия квалификационен цикъл, който е още през следващия месец, така че мисля си, който да отпадне днес, не би трябвало да губи надежда, защото качествата са на лице. Може би липса на късмет толкова рано и двамата да се срещнат, още във втори кръг на тази квалификация. А Респол, многократно път вече казахме, че един от големите имена в българския FIFA Gaming. Точно така, предстои поредното полувреме между двамата. Изглежда, че те знаят играта на противника си, не могат много да се изненадат и за това срещата, и самият резултат е толкова близък, както всички виждаме. Интересни промени направи Респол, смени схемата, ще играе с двама в нападение. Да видим дали това ще му донесе някакъв резултат, ако не се лъжа. В една от предните срещи, която той тогава загуби, мисля, че предприе подобна тактика, но тогава не успя да използва промените и да се възползва от тях. Дали този път ще успее, предстои да видим. Има 45 минути на разположение, които трябва да използва най-добре и да реализира поне един гол, за да не се достигне до отпадане. Припомням ви, че двамата играят при резултат 1-1, защото се измениха по една победа, но
при равен резултат в нашия формат, това означава нов матч, който между тях ще бъде пореден и със сигурност заслужен, защото играта е доста изравнена, двамата играят страхотно и радват както нас, така и вас. Надявам се, още такива матчове само можем да си пожелаем да наблюдаваме, но това зависи от нашите участници, които съм сигурен, че са на доста добро ниво. Започна второто полувреме, първите минути без опасности пред двете варианти. Николай Боков владее в момента топката, води в резултата, в негов интерес е да я задържи, но в момента прави доста голяма и лесна грешка, бих казал, която дали ще доведе до нещо, не успя разполага си да сподели в своята контратака. И Боков се опитва да изнесе топката пред полето на противника, но неуспешно. Той не спира да се бори за топката, виждаме, той се опитва да владее своите защитници, което до сега Респол показа, че он е в доста добра степен. Двамата се надлъгват в момента пред наказателното поле на Николай Боков, който успява да отнеме топката и на своята пред да се опита да организира бърза атака. Виждаме хубав финт на Пауло Дибала, който извежда Кристиано Роналдо. Кристиано Роналдо навлиза в наказателното поле, това удар ли беше или пас? О, каква възможност за Николай Боков до голяма степен да реши срещата, но може би и защитата, която Респол владееше в този момент, попречи на Кристиано Роналдо да отправи паса, нали резултатът остава само 1-0. Респол се опитва да организира опасна атака, намира Роналдо в наказателното поле, удари гол. Резултатът е изравнен 1-1, страхотна атака от страна на Респол. Това беше отговорът, който всички ни очаквахме и той знае, че може да предизвика нови промени. Дали ще има от един от двамата или тази пауза е по-точно за коригиране на нервите и малко за нормализиране на пулса, защото на тази сцена и на този етап знаем, че доста важна роля играе напрежението и който успее да задържи нервите си по-малко ще успее да спечели най-вероятно. Нов кадър на хубавия стадион на Ювентус, пълните трибуни със сигурност и двамата едва ли ги вълнува това, но... Респол води топката с къси и бързи подавания, се опита да намери пробойна напред, но в момента не успява и Николай Боков отнема топката на свой ред, се опитва да организира опасна атака, която достига до Кристиано Роналдо и опасен свободен удар в полза на Николай Боков. Заробващо движение, топката подавана към Кристиано Роналдо, който се опитва да отправи опасен фалес удар, но не успешен на този етап. Резултатът за пореден път между двамата е равен. Да видим какво ни готвя последните около 25-30 минути от тази среща. Респол владее топката. С подавания той може би се чувства най-силно в този момент, когато топката е в него, когато не се защитава в своя страна, се опитва да измисли нещо интересно в предни позиции. Но сега не успя при този си опит и в момента Николай Боков също не успя да намери пътят към гол. Влизаме в 72-а минута, решителни, заключителни секунди и минути на този побой. Да видим кой от двамата ще каже чао на A1 Gaming League. Вече сме над 80 в Twitch чата. Поздравяваме всички, които са решили да се включат. Вече ударихме и 90. Благодарим ви, че се включихте и сте с нас в този съботен ден. Надяваме се в добро настроение да си почивате и гледате интересни двубои от FIFA турнира. Той в към момента противопоставя Респол и Николай в едни заключителни 15 минути игрови в FIFA, които трябва да определят един от победителите. Естествено, ако матча завърши така, ще видим пореден епизод на преиграване. Такъв е регламента, скъпи зрители, когато имаме толкова равностойни играчи, но сигурни сме, че който да продължи от двамата ще бъде напълно заслужено.
и за нас вече е много трудно да, изобщо да предсказваме какво може да се случи. Сега да видим да възкоща отясно за Респол, навлизане в 80-та минута. Кристиано Роналдо, ако един от двамата вкара в този момент, може би ще бъде и победител. Ще бъде много трудно, който иде да се върне в матча преди оставащото време. Сега топка отляво за Александро. Атака на футболистите в черно, Куадрадо, Дибала. Дали ще видим победител? Удар на Дибала, добро изпълнение. Отново отчитаме по-слабата, по-малката сила, която има в удара Павло Дибала. Ако там бе Роналдо, може би щеше да е съвсем различно. Е да, ама Роналдо няма как да е навсякъде, колкото и да им се иска на двамата играчи. Сега Куадрадо, спряме от Канцело, вече отчетохме колко добре и умело използва Канцело. Отново борба там, по-скоро в половината на Респол. Топка за другия Канцело, Киарини, Бенатя, дали съвсем нарочно тук забавя времето Респол. Той много добре знае, че всяка една грешка може да бъде наказана и то фатално. 89-та минута, много мъдро решение на Респол да остави време точно за една атака. Дали тя ще голова, губи отново топката и дава възможност на противника да атакува. Николай Боков с топката, Куадрадо. Да видим сега тази атака, влизаме в продължението. Със сигурност последна възможност в матча и нарушение тук също. Куадрадо, възможност за центриране, дали ще е към близката града, да видим. Трима футболисти, първия прескача, втория подава за Куадрадо. Финтове на Куадрадо и отново е фаулиран в същата зона. Ето че тези финтове сигурно са голям дразнител за Респол. Дали отново ще имаме такова групово отиграване. Отново Куадрадо, той се върна толкова в центъра, че последния съдийски сигнал е даден.